Този брой на ArtStream. Зимните музикални вечери професор Иван Спасов в Пазарджик. Балетният чедьовър Баядерка, премиера на опера Пловдив. Галерия Станислав Доспевски гостува в Пловдив с музейна изложба на Георги Герасимов. За 46-ти път в Пазарджик се проведоха зимните музикални вечери на името на професор Иван Спасов, един от най-отличителните композитори на 20-ти век. Международният фестивал Зимни музикални вечери е един от най-дълголетните музикални форуми от този вид и мащаб. И затова ние бяхме длъжни и към публиката на Пазарджик, и към почитателите на този вид музика, към културната общественост, към традицията на този град, бяхме длъжни да проведем това издание на фестивала. Като главен художествен ръководител на новия тогава симфоничен оркестър Пазарджик, Иван Спасов основава фестивала и бързо утвърждава стойността и собственото му лице, присъщи на събитието и днес. Гостуват забележителни имена от съвременната сцена. Програмно е присъствието на българска музика, съчетание от авангардни и по-популярни произведения, качествена поредица от европейски класици. И така с годините напред във времето, без нито една година да прекъсва фестивала, той живее и всяка година по това време, през зимата, в рамките на 4 дни, ние се събираме и съпреживяваме едно невероятно усещане от съприкосновението с тази вълшебна музика. Днес фестивалното съдържание е поверено на Григор Паликаров, който от 2005 година е главен художествен ръководител и диригент на Пазарджишкия симфоничен оркестър. Той дирижира и откриващия концерт, в който солист бе Зорница Иларионова, младата, но вече страстно търсена на международните сцени цигуларка. Програмата е изцяло селектирана от майстор Григор Паликаров и ние се доверяваме напълно на неговия вкус и на неговия подбор и публиката действително е доволна и това е в продължение на няколко години, ние имаме едно прекрасно партньорство с него. Безусловно, в центъра на зимните музикални вечери в Пазарджик са произведения на Иван Спасов. Заедно с тях и въобще българска музика от по-късния 20 век, която определено привлича хора с дълбока музикална сетивност и знания. Сопраното Ева Перчемлиева-Тъканова и пианистката Галина Апостолова представиха този акцент от програмата. Съвсем други води от оперната музика, особено музиката на Иван Спасов, съвременната авангардна българска музика, която е на много високо ниво, ако трябва да сравняваме с световните композитори. И аз съм човек, който обича авангарда, обича камерната музика и за мен е предизвикателство да се хвърля в тази красота. Музика, която се пее от хора, които носят това. Трябва да го имаш, за да можеш да пееш тези неща. Но емоционално определено е много интересно, много зареждащо. Много е интересно за един млад човек да се хвърли в този стил. Защото той е много различен от нашата реалност, в която в момента живеем. Тотална разлика, сюрреализъм е сравнение с живота сега, затова е наистина... Наистина е предизвикателство. Как този тип високо изкуство да стане по-широко достояние е въпрос от философска величина. Хубавото е, че фестивали като този поставят въпроса, насъщени в настоящия труден период. Всеки има неговата мисия. Моята мисия определено има такава насоченост. Аз обичам да правя неща, които ме правят щастлива, които ме зареждат, които са ми едно стъпало поне нагоре. Музика, която трудно се намерят артисти, които да интерпретират.
За съжаление, няма и много хора, които да присъстват и да се интересуват, да присъстват концертите и да се интересуват, но това пък я прави по-специална. Смятам, че обучението по инструмент или по глас, по изпълнение на такива произведения, трябва да има една хронологична насоченост стилова, т.е. да се изучават и да не се пренебрегват различните стилове в музиката, както и в другите изкуства. Не всеки се занимава с съвременна музика, а би следвало да се познават. И би трябвало обаче, това означава всички педагози, вокални, инструментални, да са, така да се каже, в час, в крак с съвременността и с начините на изпълнение. Това означава, че обучението трябва да започне от обучаващите, за да се стигне до съвременността. За всеки го има място под слънцето, но не е правилно всичко да се свежда до общо приятия вкус в момента, защото ако погледнем кой налага вкуса, това са едни слоеве с повече средства, които налагат един по-низ, бих казала, вкус, а ние се стремим към високото изкуство. Много е смешно, но някога в музикалното ни училище имаше един цитат, не знам как ще се възприеме това изречение, но имаше един цитат, че не ние трябва да слезем до нивото на народа, а трябва да извисим народа до нашото ниво и да го обучаваме. Това така звучи като едно добро пожелание, но мисля, че трябва да се превърне и в реалност. Това звучи твърде плакатно, но аз смятам, че трябва да се намери начин наред, както се казва, с горчивия хап, хората да понесат и нещо по-популярно. Една програма, за да не бъде съвсем авангардна, да бъде възприета от повече хора, трябва да включва повече неща. Но аз бих казала и нещо друго. Ние сме българи, не трябва да забравяме това. Каква е нашата мисия? Специално като българи е да се занимаваме изключително с нашата музика, защото няма кой друг да се занимава най-добре и да бъде запознат, освен нас, с нашата българска музика. Музиката на Иван Спасов твърде малко присъства на съвременните концертни сцени, смята и другият специален гост на фестивала Найден Тодоров. Иван Спасов е един от нашите големи композитори и той не е единствената жертва на това време, в което живеем, но той е една от тези жертви, които не трябва да допускаме. Музиката на Иван Спасов е едно богатство за българската музика и ние просто не трябва да я забравяме. Ако забележим какво се случва днес, българската музика се свири страшно рядко и дори когато се свири българска музика, се стараят тези, които програмират произведенията, по-скоро да програмират произведения, които са познати повече на публиката, което във времето непрекъснато стеснява и стеснява кръга на изпълняваните произведения. А всъщност ние трябва да намерим някаква форма да убедим публиката, че тази музика е нещо, с което трябва да се гордеем и с нещо, с което можем да се гордеем пред света. Най-правилното нещо е просто да съчетаем българската музика в цялостната програма. Това е нещо, което се прави всъщност навсякъде по света. Ние не би трябвало да изолираме българската музика като в гето. Напротив, българската музика е част от световното музикално наследство и ние би трябвало да имплантираме в цялостните музикални програми, които правим. Под ръководството на Найден Тодоров бе ярката закриваща вечер с пазарджишките симфоници и солист-виолончелистът Атанас Кръстев. Атанас Кръстев показа едно изключително майсторство в Чайковски. Това е един от нашите наистина големи музиканти в момента, независимо от смешно малката му възраст. Защото обикновено човек може да очаква такава дълбочина в свиренето, такава музиканщина в свиренето на много по-късни години. Само че той вече го притежава.
той вече го притежава и не се притеснява просто да се раздаде и за хората, с които работи на сцената, и за публиката. Аз бях изключително щастлив да направим това произведение от Чайковски заедно. Още повече, че през годините ми се е случвало да го дирижирам с различни изпълнители и често съм имал проблеми. Но с него, още на първата репетиция, сякаш бяхме работили седмици наред. Всичко се получи от първия момент, което показва допълнително какъв музикант е той. Така че съчетанието на този ентусиазъм, това желание за музициране в оркестъра, заедно с този прекрасен солист, направи вечерта за мен наистина особена. Аз съм участвал в фестивала, но ми е срам да кажа кога. Беше през 20 век, началото на 90-те години, участвах два пъти и още тогава имах така много силни впечатления от фестивала. Освен това, освен че съм участвал така като солист, като диригент, с един младежки оркестър идвах тук. Свирих и като попълнение в Пазарджишки оркестър, отделно с Иван Спасов и последствие с Владимир Кираджиев. Дори заедно, като ученик в музикалното училище в Пловдив, дори заедно с Пазарджишки оркестър беше първото ми участие в Зала България в София на нова българска музика. Така че, въпреки че през годините отдавна не сме имали срещи, всъщност с оркестъра като оркестър ние се познаваме от 30 години. И много интересно, след цялото това време и то в една възможно най-голяма криза, човек да се върне тук и да види, че хората продължават да свират с огромно желание, продължават да дават всичко от себе си за музиката, защото, нека да си го кажем, живеем в едно много тежко време, едно време, в което изкуството е от най-потърпевшите и в същото време, понеже непрекъснато се говори колко е важно здравето ни, а здравето ни е най-важното нещо, но не само физическото здраве, а и психическото здраве. Това, което страшно много помага за психическото ни здраве, е изкуството и в частност музиката. И когато се види, че има такива музиканти, които с такова огромно желание правят музика, човек знае, че просто ние няма да се предадем, че ние ще продължим, че ще оцелеем и в тази криза. Така че този концерт с Пазарджишки оркестър мен ме заради страшно много с надежда за бъдещето и аз съм страшно благодарен и на Григор Поликаров за поканата и на оркестъра за това отношение, което получих от тях към мен и към музиката, която правим заедно. Художествена галерия Станислав Доспевски Пазарджик гостува в галерия Капана в Пловдив с изложбата «Безсмъртие в вечността», в която представя живопис, графика и рисунка на Георги Герасимов, класик предимно на българската графика. Кой е Георги Герасимов за Пазарджик и изобщо и за българското изобразително изкуство? Това е един, така да го кажа, голям български автор, който не е така популярен. Т.е. той е доказан във времето, защото има много емблематични негови работи, които са много познати на хората, но те не се обръщат внимание на името. Пладния, която е изложен нагоре, който всички знаят като едно биволарче в реката. Реално това е работа на Георги Герасимов. Невероятният портрет, който също е в горната зала на Николай Хрелков. Това е сигурно най-емблематичният портрет на Николай Хрелков. Има други автори, които са го рисували. Но Георги Герасимов всъщност е един трудолюбив, бих казал, художник. Казвам го трудолюбив, защото той е работил денонощно. Не се е излагал, не е правил самостоятелни изложби. Има две самостоятелни изложби при живота си. Първата е преди да замине студентските години в Пазарджик. И втората, когато се прибира вече късно пенсиониран и всъщност той тогава става и почетен гражданин, първият почетен гражданин на Пазарджик. Живота му минава в рисуване и в преподаване. Има ордените Кирил и Методи, първа, втора степен, трета степен за преподавателската си дейност, но той е бил изцяло отдаден на това, на рисуването и преподаването. Два месеца преди смъртта си през 1977 година Георги Герасимов завещава народния Пазарджик всичко, което притежава – къщата с ателието и дюкяна в града,
апартамент в София, множество вещи с етнографска и нумизматична стойност, хиляди книги, изписания, документи и над 6000 художествени произведения, живопис, графики, рисунки и експерименти. И за това ние имаме този огромен фонд, защото в много малко галерии в страната имат негови работи. В смисъл, той е дарил на няколко галерии, сега във Варна знам със сигурност, в сбирката графичната имат работи негови, в Русе и другаде сега в момента не мога да се сетя, но общо взето всичко е концентрирано при нас. В галерията има над 12 000 произведения, притежаваме като фонд, но половината от тях са точно този автор. И много е трудно да се направи една изложба на Георги Герасимов. В случай ние тук сме събрали две отделни експозиции, които сме правили в предходните две години, той живописта и графиката, която представяме и рисунката. Представените в галерия Капана в Пловдив 165 творби обхващат периода от 1923 до 1971 година и са част от впечатляващото наследство на художника Георги Герасимов. Първият етаж е живопис и цветна рисунка, на вторият етаж посетителите могат да видят класическите графични техники, с които е боравил автора и също така, а той е виртуоз, особено на дървореза, нещо, което много трудно нали, за работа, всички графици го знаят. Самата линия на Герасимов е уникална. Самата изложба като цяло представлява точно една музейна изложба, защото реално нещата, които представяме, това е частица от неговия живот, почва от 20-те години, най-ранните му работи, когато още е студент, както един автопортрет отзад него. И завършваме до последните му неща, които е правил като експерименти, търсения. Интерес представляват шедьоварът на българската графика Пиета. Гравюрата отразява ехото на Септемврийското въстание и масленият портрет Лили, работен от художника с нож и четка. И двете творби са отличени и наградени през 1936 година от Министерството на народната просвета. Този дълъг период, тъй като е роден 1905 и умира 1977 година, то успява да натрупа това голямо богатство, за което ние имаме сега грижата. То си е така малко или много, той грижа, трудно е, но в случая виждате, че нещата ги поддържаме. Даже голяма част от тези живописни работи са след реставрация. Някои от тях почти не бяха показани. Миналата година за първи път ги показахме на публиката в Пазарджик. Да, верно е, че много от тях са студентски етюди, но живописта, нали, нещо, което той е завършил първо и после вече специализира графиката в Прага и графиката го влече нали, като типа техника на работа в изкуството. Като цяло ние следваме, той заглавието на самата изложба, ние следваме точно това, което Герасимов е искал да остави, всичко народния си град. Според изричната воля на дарителя, днес родната му къща е къща-музей Георги Герасимов. Музейната експозиция в нея проследява творческия и житейския път на художника, представяйки художествени произведения, документи и възстановеното му ателие. Къща-музей, която реално от 2007 година съществува, в която се съхраняват неговите автентични графични преси, материалите графичните за работа, живописните му стативи, триножници и така нататък. Тоест, в този музей е изложено всичко, което е изложено автентично, с изключение на витрините, които са реквизита в момента за един съвременен музей. Неговата родна къща 1905 година, когато той се родил, тя е построена. И въпреки нали, късното, бих казал 30 годишно забавяне, все пак успяхме да направим тази къща-музей. Една от малкото твърдия на художник български, която е автентична с всички вещи, които са изложени в нея. С това ние реално изпълняваме неговото завещание по искане по завещанието, но същото време това е една гордост и за града ни и за нас като галерия, че притежаваме този филиал. Името на изложбата е вдъхновено от словото на художника по повод откриването на художествената галерия в Пазарджик през 1963 година. В това слово той казва: галерия, която не опазва и подрежда добре и не стопанисва произведенията на миналото, не е галерия. Тя трябва да се превърне в жив организъм, към чието сърце да се прилива все нова кръв от съвремието. Тогава ние можем да се радваме на творби, съдържащи цветовете на небесната дъга, които могат да бъдат венец на мирозданието и безсмъртни във вечността. Кредо, което и днес галерия Станислав Доспевски спазва, с подобни жестове за укрепване на паметта.
Неговото завещание от 1977 година до сега, тези неща как са запазени, съхранени, възстановени някои от тях и в какъв вид могат да се представят, защото наистина тук вече има неща, които са на 100 години, приблизително от създаването им. Така че това е функцията на галерията, държавната галерия като музей, е точно това да съхранява и да популяризира изкуството на дадени автори. И ние се гордеем, че всъщност успяваме да го направим и да го покажем по този начин тук пред полската публика. По инициатива на галерията и с подкрепата на община Пазарджик, реално от 2015 година стартирахме една национална графична изложба, която се превърна в биенале на съвременната графика, в която се допускат представянето на класическите графични техники. Тази година предстои четвъртото издание, вече то се утвърди като едно от събитията в България, които се случват в този тип изкуство, графиката. Така че по този начин винаги, когато правим тези биенали, вече трите издания, сега четвъртото, правим една изложба и на Герасимов. Т.е. когато представяме съвременните български автори, все пак за да знаят кой е той, ние правим в някои от другите зали и показваме, нали, неговото изкуство. Пак ви казвам, при толкова много голям фонд винаги може да покажем нещо, което не е показано, защото и тук има може би два или три експеримента, но той е много експериментирал с материали, с плаки, с техники, говоря в графиката, фактури, които сега в момента да не са съвременните материали, са нещо, което нормално графика го ползва без да се замисли, но като дойде в музей, като види препаратите, които е ползвал, неща, които аз също като художник, когато съм учил графика, нали, бегло или когато съм чел литературата, тези неща не се използват съвременната графика, но всъщност това е интересното, че сме запазили тези стъкленици, с които той навсякъде грижливо е записал, както има и рецептите в архива, неща, които е правил като експеримент, отзад си е писал тази техника върху тази техника. Нали, нормалните неща, които и сега се случват, но говорим, това са работи, които са правени 60-те години. Така че наистина той е един от доените на българската графика. И пак казвам, който не го познава, е хубаво да види тази изложба. Балетният шедьовър «Баядерка» – първата премиера за 2021 година на Опера Пловдив. Това е режисьорски дебют на прима-балерината Веса Тонова. Много практикуващи танцори са пристъпвали към постановъчна дейност, но тук предизвикателството е солидно. От една страна подходът е към синтезиране на цялото съдържание, от друга завършено е представен цялостният разказ – сключено трето действие, което е нетипично за повечето постановки на този балет. Опитах се да направя, действително да махна всички повторения, които вече към днешна дата биха натежали на публиката и въобще на зрителя. И като движила съм се абсолютно по музикалната драматургична фактура, която намерих, публично, официално разрешена. И смятам, че водила съм се наистина от музикалната драматургия, основно. Като тя е малко по-различна от това, което обикновено се правят в по-големите театри, с по-големите трупи. Те имат повече възможности от към страна на човешки ресурс и съответно има доста дивертисменти вътре в тях. Някои от дивертисментите са махнати, не всички, разбира се, по мое усмотрение, това, което възпламенява публиката и би било интересно и ще внесе колорит в спектакъл, естествено, че съм го съхранила и всъщност доста малко неща са махнати. Опитах се финала на спектакъла да го направя сбит и интересен, за да има цялостност, цялата режисура и драматургия и се получи един динамичен наистина спектакъл, поне това казват колегите ми. Аз никога не мога да преценя съвсем работата си отстрани, но
Опитала съм се да няма паузи между картините, ами всичко да върви като един разказ. Паузите са между действията в общи линии, там където се налага да се направи малка промяна в сценографията. Този спектакъл наистина голяма хапка за всички, за изпълнителите, защото те основно трябва да бъдат актьори и след това балетисти, но трябва да бъдат на едно ниво и като актьори, и като балетисти. Така че това е много сложен спектакъл, наистина. Там, където свършва разказа чисто пантомимически, започва чистата класика и точно в това се състои трудността на Баядерка, но аз се опитвам, смятам, че това е изключително полезна работа за младите ми колеги тук. Мисля, че им е доста интересно. Най-трудните неща са тези, които на пръв поглед изглеждат най-лесни. Наистина, те бяха изненадани от това да го разберат. И мисля, че това ще ги изгради напред като балетни артисти. Сюжетът на Баядерка по музика на Лудвиг Минкус и хореография на Мариус Петипа е вдъхновен от баладата на Гьоте «Богът и Баядерката». Действието се развива в Древна Индия и представя страстната любов на Никия, танцорка в храм, към воина Солор, възпрепятствана от лицемерни властници. Любов, която става възможна само в отвъдното. Постановката в Пловдив залага на класическата хореография на Петипа, а прочитът на Весе Тонова, поставен първо в Бургас преди 2 години, привлича ръководителката на балетена опера Пловдив и тя кани известната балерина да разработи версията си и на пловдивска сцена. Няколко са причините, които ме накараха се обърна към тази идея. Едното е, че Баядерка е един от образците в световния класически балет и се танцува по най-големите театри в целия свят. Също така Веса е направила изключително качествено резюмирана версия в рамките на 2 часа, като е запазила изцяло драматургията, като е запазила ключовите и основни сцени в спектакъла, защото този спектакъл по принцип е 3 или 4 действия, в зависимост от вариантите в различните театри, и което за днешно време, според мен и за този период, в който в момента живеем, е твърде много. А пък тя наистина успяла по изключително качествен начин да направи една резюмирана режисьорска версия, където всичко важно присъства. Също така това беше и е едно страхотно предизвикателство за танцьорите на опера Пловдив, които се справят много добре, за което съм благодарна на Веса, която наистина направи, извърши страхотен работен процес с тях. На тях очите са им ето така отворени, я гледа, защото тя е много висок професионалист. Веса е една енциклопедия в областта на класическия балет и всичко, което прави, тя го знае из основи, което изключително много обогатява всеки, който работи с нея. И аз съм уверена, че за трупата работата с Веса беше и е изключително ценен дар. И също така смятам, че е чудесно да имаме в репертуара си един такъв прекрасен спектакъл като Баядерка, който е от една страна, както казах, екземпляр в класиката, от друга страна засяга източна тематика с много интересни костюми на Цветанка Петкова-Стойнова, Лека и пръст, с прекрасен декор на Иван Токаджиев, с интересна динамична хореография, с много неща, които не са толкова характерни за белия класически балет. След интензивни репетиции с международната трупа, започнали още в началото на новия сезон, 3 отменени премиери поради извънредните обстоятелства, Баядерка вече запленява зрителите с прецизно изработените театрални и танцови елементи. В ролята на Баядерката Никия влиза Аманда Роха от Бразилия, а нейната съперница, принцеса Гамзати, изпълнява Мара Салваджо от Италия. Войнат Солор, за чиято любов се борят двете героини, се изпълнява от Никола Хаджитанев, премиер-солист на Софийската опера и балет.